Здравейте, приятели на Яши Пътувай! Днес ви предлагам да си приготвим едно много вкусно ястие – пуешки кюфтенца с спагети и доматен сос. Гледайте видеото и ако на вас ви хареса рецептата, я пригответе вкъщи за вашите любими близки. Нужните продукти: 400 грама кайма. Аз използвам мляно пуешко месо, много ми харесва. Галета, няколко лъжички, риган и сол, едно яйце, малко праслук. Това са продуктите за кюфтенцата. За соса 600-700 грама домати, обелени и нарязани на ситно, малко чесън, олио и 120 грама спагети. Продуктите са за 2 до 3 порции. Поставих каймата в една купа. Празът го накълцах на ситничко и го добавям към каймата. Малко риган за аромат. Съвсем мъничко с лучица. Слагам яйцето и започвам да го разбъртам. Прибавям и 2 лъжички галета. Ако има нужда, ще добавя още. Каймата трябва много хубаво да се умеси. Затова продължавам с ръце. След като умесите каймата, я оставете за около половин-един час в хладилника да се стегне и така по-лесно ще се оформят кюфтенцата. Каймата престоя повече от час в хладилника. Аз винаги така си я разделям приблизително на равни части, за да знам, че като направя кюфтенцата, те ще бъдат почти еднакви. Така, оформяме 6 кюфтенца. Ето като е отлежала каймата, не лепи по ръцете и кюфтенцата се оформят много, много по-лесно. Оформяме последното кюфтенце. Много лесно се получава. Ето го оформено. И така оформените 6 кюфтета ги оставям отново в хладилника да се стегнат. След което вече продължавам нататък с рецептата. Затържих ги малко от едната страна и сега внимателно ги обръщам да се позатържат и от другата страна. Затържените вече кюфтета добавям доматения сок. В него съм добавила една чайна лъжичка сол. По-малко, половин чайна лъжичка сол. Поставям доматите около кюфтетата и всичко го захлупвам с капак, за да може хубаво да се задуши. Доматките да се сварят, кюфтетата и те да станат готови. Във врящата вода поставям спагетите. Да се сварят според указанието на опаковката. Спагетите вече са готови, сварени са. Сега ще ги отсета и ще ги прибавя към доматения сос. Ето така изглежда вече готовия сос. Отгъстил се. Кюфтенцата също са се задушили. И сега към доматеното сосче прибавям сварените спагети. Разбърквам ги в соса да се овкусят.
добавям и счукания чесън. Сложих 3 скилитки чесън. Чесъна ще придаде много добър, много приятен аромат на сосчето. Оставям го още съвсем мъничко да си покъкри на доста слаб огън. Ето така изглежда готовото ястие. Спагетите вече са попили от сосчето. Кюфтенцата са напълно готови, апетитни, позапеченки, ухаещи на чесънец. Така че не ни остава нищо друго, освен да сипваме и да хапваме. Отдолу на чиниката поставям от спагетите. И върху тях слагам по 2 кюфтенца. Ето така изглежда порцийката с ароматни кюфтенца от пуешко месо, чесън, доматено сосче и спагетки. Да ви е сладко!